Com os braços que não chegam a forçar pecs, mas não sei se não lhe toca anca com anca e o desequilíbrio. Não foi veemente o teste de pecs, mas sobretudo pelos gestos dos braços foi imprudente. Bernardo, a gerir bem, levar a bola até Caiado. Não foi tão bom gestor porque devia tê-la conservado. Parte para Traoré, fez um jogo consistente este lateral esquerdo do Vitória de Guimarães, que são chegado. David Caiado, mais uma possibilidade para o Vitória, chega André com critério. E que grande defesa do Adriano Facchini, que grande momento para fechar o Gil Vicente Vitória de Guimarães. O Vitória este é o grande momento, este é mais. Fedecki. Контратака розпочинається сімферопольців. Я не думаю, що хтось травмувався. Начебто все гаразд із футболістами. Ну, тут одразу спадає на думку Ротані Політило. Може когось із цих гравців замінити. Джаба Канкава. Каядо. Заробляє стандартне положення Каядо. Нашого матчу вже 30-та хвилина, триває рахунок 0-0. Все, що можна пригадати, це великою мірою удар Назаренка. Після чого Безатосний дотягнувся і м'яч влучив в стійку. Зараз Безатосний здорово грає на виході. Штрафний майданчик. Ленс. Залишається з м'ячем Джермен Ленс. Залишався до останнього. Зараз уже Таврія має можливість розвинути атаку. Розіграли швидко. На Ромарио. Фаул в полза на домакините. Веднага е подновена играта. Георги Андонов. Ронкато. Ронкато един на един срещу Минев. Ронкато центрира там. Успява отбора на Бероя да стигне до гол в тази 21 минута. Давид Каядо. Давид Каядо е точен в тази 21 минута. Все пак домакините отново овладяха към Буров. Йордан Тодоров. Центриране на Тодоров. Рикошет. Шанс за контратака на Бероя Стара Загора. Давид Каядо се позабави малко. Георги Андонов бе останал в положение на засада. Все пак двамата добре комбинираха сега помежду си. Каядо влиза към наказателното поле и центрира топката, където с глава Диего чисти в корнер. Първият гол в удара. Продължава рейда в тясно, хубаво подаване. Сега центриране в наказателното поле. Стигна топката до Здравко Лазаров. Каядо за Бероя. Каядо тук бе задържан и това ще бъде жълт картон. Точно така. Това е от джоба си Станислав Тодоров. Жълтия картон, за да го покаже. Пакли са запалени в сектора с поддръжници на пловдивското Локо. Да довърши състава на Бероя. 27-ми номер Игор Джоман, номер 31 Елиаш Десилва, с номер 88 Давид Каядо и номер 2 Здравко Елиев. В атака за гостите с номер 91 Амир Саюд и с номер 7 е капитан. Дая се пребори за спорната топка. Саюд. Атака на Каядо. Каядо в наказателното поле. Удар на Каядо и това е 1-1. 54-та минута на двобоя. Резултатът е изравнен. Страхотна контратака на... Крумов тръгва в нападение за Бероя Стара Загора. Пасъл му вече бе Къзданчо. Тодоров го пресече. Тодоров обаче сега оголи зоната си, където се е пренесъл Давид Каядо. Каядо срещу Кавдански. Каядо. Удар на Каядо над напречната града. Доста... Ако нямаше негов съотборник в близост. Андонов. Пенев. Каядо. Много активен е Давид Каядо. Елиаш. Към Крумов. Крумов успява да центрира добре топката. Пламен Крумов има добро центриране.
Берое пък е на път да запише първото си поражение от началото на сезона. В следващия кръг старозагорци гостуват на Левски в неделя. Венци Христов подава зад отбраната. Топката бе достигната по някакъв начин от Иван Горанов и веднага изпраща топката в по-предни позиции. Христов опита интересен пас Венци Христов, който обаче бе пресечен от Тодоров. Каядо. Също него Тодоров. Добра техника на Давид Каядо. Центрира на Каядо. Георгиев чисти. במשחקים באסיה. וואו! 2-2! איזה יופי של שער! פנטסטי! פנטסטי! דני עמוס עומד קצת לפני קו השער ולא יכולים... Тодор Янчев, Чадар Янков отнете топката на Александър Александров. Може би ви прави впечатление, че изобщо не съм споменавал името на Александров. Сега обаче да видим тази атака на Берой, защото увещава опасност. Центриране, възможност за гол и да. Беройци повеждат с 1-0 с гол на Давид Каядо в 50-та минута. Ето тъната обаче не предизвикана, ако мога така да нарека, грешка от страна на Беройци. Бързо топката попада в ляво, където много мощно нахлува футболист на Берое. Има нарушение. А защо не и жълт картон за... Че се опитват по-често да задържат топката. Сега го правят в дясно. Крумов комбинира с Давид Каядо. Това е футболистът, който трябва да създаде нещо по-интересно в състава на Берое. Пламен Крумов и Здравко Илиев бяха замесени в тези атаки. Сега пак добър шанс за Венци Христов. Христов центрира успоредно на голинията. Нямаше кой да засече топката, но все пак опасността продължава пред вратата на АПОЕЛ. Миг спокойствие за отбора в червени екипи. И сега ще има нова възможност. Каядо. Фалцо, но доста слабо центрира. И то най-вече в офанзивен план. Старозагорци. Слабост през миналия сезон беше отбелязването на голове. Много трудно реализираха попадения. Днес вкараха един и то доста красив.